Тя е от златните шампиони на България. Само преди месец спечели златния медал на Европейското първенство в Краков, взе квота за Олимпиадата, след което взе и заслужена почивка. Мисля, че си била на море, доколкото сега ще си говорим с нея. На фокус е българската боксьорка Станимира Петрова. Здравей, много се радвам. Здравейте. Да си на море или къде беше? Да, и на море, и на Балкан. И още малко ще почивам и от септември започваме наново. Започваме. В началото на този разговор ще разваля малко атмосферата от това да си говорим за спорт и за неща, които ни карат да се чувстваме горди. Заради един случай, който набира в момента публичност около агресия срещу 18-годишно момиче в Стара Загора. Днес беше задържан обвиненият за посегателството върху момичето. Включваме нашия колега Георги Манев. Георги, към теб. Здравейте! Намираме се в село Братя Кунчеви. Това е мястото, където е прибивавал, оказва се, мъжът, който издирва полицията. Според адвоката, той не се укривал, бил е тук, къщата е заключена. Опитахме се да се свържем тук с родителите на момчето, но така или иначе не успяхме. Комшиите и така съседите коментират, че така Георги е бил комуникативен, помагал е, описват го като добър съсед. Но така или иначе той е бездържан малко след 8 тази сутрин, след на призовка на неговият адвокат. Според адвоката му, той не се е укривал през цялото време, е бил тук, не е искал да напуска и страната, каквито коментари имаше през така изминалите няколко дни. По-интересното в случая, защитната теза на обвиненията в бруталното насилие срещу 18-годишното момиче заяви, че неговият така служител, човекът, който той защитава, е заявил, че той не е извършил тези деяния. Това обаче те първо ще бъде обект на прокуратурата. Днес специален брифинг, извънредни прокурори са включени в разследването, които обявиха, че никога не са спирали да работят по този казус. Интересна подробност. Два дни преди да извърши бруталното насилие, Георги е отправил заплахи за живота на 18-годишното момиче, след които той ги е осъществил очевидно, но така това предстои да бъде така извършено от прокуратурата. 40 минути беше брифингът, на който бе използвана доста правна тематика. Като цяло, всичко това, което разбрахме, е, че нараняванията се водят наистина средна телесна повреда. Прокурорите обаче заради бруталното насилие ще се опитат да обединят няколко случая на така средна телесна повреда. За момичето той е спаднало в безсъзнание и първия път, когато е било разпитвано още в болницата, реално не е помнило нищо за извършеното към нея насилие. Едва късно с нощи на продължил няколко часа разпит от прокуратурата в районното полицейско управление в Стара Загора е имало вече доста обяснителни моменти, от които прокурорите се надяват да извлекат по-тежки наказания, като съответно Георги може да получи до 10 години лишаване от свобода. Георги Манев с подробности, по-късно ще те включим. Знам, че при теб ще има един от разследващите прокурори, така че този разговор ще направим малко преди в студиото да влезе и бившия правосъден министър Крум Зарков. Днес също така знам, че се подготвя протест в цялата страна. Хора излизат в подкрепа на 18-годишното момиче и против протестирайки срещу насилието и срещу мярката, която първоначално беше дадена на този евентуален извършител. Всичко това предстои да видим. Вкарвам те в тая тема, въпреки че не е твоя тема, но също като всеки нормален човек в България, предполагам, че си видяла това в социалните мрежи и какво си помисли? Ами да, видях го в социалните мрежи и просто това е една невероятна жестокост и е отвратително. И наистина се надявам да получи заслуженост си извършителя, защото, за съжаление, все по-често имаме достъп до такива негативни новини, свързани с убийство, с насилие, с агресия. Ти си момиче, което умее да се пази, умее да се отбранява, тъй като е израснал в спорта, тайкондо, след това бокс. Да. Някога попадала ли си на насилник в живота си? Ами, имала съм случаи, но аз ги избягвам и общо взето замълчавам, преглъщам какво се е случило и си тръгвам, за да няма такава ситуация. Никога не съм се била на улицата. Не се е изпадала с такава ситуация и се надявам и да не се случи. Кажи ми, как се чувстваш в момента, след да минем към нещата, които се случиха с теб, след като си взе този златен медал и всъщност взе и квота за Олимпиадата. Спокойна ли си?
Е, разбира се, да. Най-голямата цел за годината е изпълнена. Спечелих квота за Олимпиадата. Защо беше толкова специална тая специална? Последен ефир ми е, ще ми простите. Няма проблем, време е за почивка, имаш нужда. Да. Защо беше толкова специален този матч за тебе? Ми, защото това беше първия шанс от първия възможен вариант за спечелване на квота. Успях и то по безапелационен начин. 5-0 съдийски гласа всичките срещи. Аз вече казах няколко пъти, че първата среща играх срещу украинката, която беше действаща европейска шампионка и аз загубих от нея на полуфинала миналата година. И всъщност взех си реванша и съм наистина много доволна. Знам, че една от причините да бъде специален този матч е също и това, което ти се случи не толкова отдавна. Ти получи бъбречна криза в самолета на път за Индия. Да. Мисля, че 5 часа изкара с листови болки. 5 часа в единия полет, после 3 часа на другия полет. Което реално те спря за участие на състезание. Пропуснах световното, отново бях в много добра форма, но няма нищо. Така е било писано да стане. При това имало ли си проблеми бъбречни? Ами не, може би преди 13 години, още първи курс, като бях в академията, тогава имах камък, но той не разбрах. Биха ми някакви инжекции, се разгради и не съм имала повече проблеми. Но явно те си се образували в бъбрека. Има ли нещо, което си правила, което е предизвикало тая бъбречна криза? Знаеш ли? Установи ли го? Защото значи, това са тежки тренировки. Едното нещо е обезводняването, което всъщност при всеки боксер има. А пък аз за Олимпиадата в Рио тогава свалях и на 51 кг. Доста се обезводнявах. Така че може би това е помогнало да стане по-бързо. Но те ми направиха изследвания и просто съм предразположена към това. И от тук нататък ще ме следят. И това е. Как човек изкарва 5 часа с такива болки в самолет? Имаш ли кой да ти помогне? В първия полет имам предвид. Еми, всъщност подкрепа, само морално от отбора. Имаш ли някой, който да ти окаже помощ, да пиеш нещо? Еми, не, нямаше. Те ми дадоха хапчета, но аз всъщност след първия час започнах да повръщам и реално така минаха и следващите 4 часа, така че няма какво да пиеш. Беше ли оплашена? Знаеш ли какво ти се случва? Ами предполагах, вече не бях на 100% сигурна, защото не ми беше правен ехограф. Чак в Индия ми направиха в болницата и ми притесних се. И най-неприятното е, че си горе, няма напред, няма назад. Това, което за мен беше впечатляващо, е, че въпреки всичко ти си смятала, че ще се състезаваш, независимо. Ако имаше шанс, но реално нямаше шанс. Операцията просто, къде ти я направиха? Знам, че два камъка в бъбрека. В Индия. В Индия? Да, болницата в Индия. Ами, нямаше опция, да. Единия беше заседнал и трябваше да... Това ми звучи екзотично преживяване. Да, но също съм доста впечатлена от болниците. Даже първия ден, когато ни казаха операция, ние категорично казахме не. Да. Първото инстинктивно се пак в Индия операция. Но съм впечатлена от медицината им. Така ли? И отношението. Да, може би съм била в частна болница. Ако е някоя държавна, сигурно не е така. Но определено е на много високо ниво медицината. Страхотно отношение. Колко време ти отне възстановяването след това? Ами реално да почна наистина да се чувствам добре да тренирам, може би месец. Но аз месец много... по-късно вече беше в залата. О, да. В смисъл, аз се чувствах и преди това добре. Реално от 10 дни ми беше по-тежко и след това вече бях добре. Но докато ми се оправи тялото, защото го чувствах сякаш е натровено от прекалено много медикаменти, обезболяващи ми бяха сложили. После, може би, 2-3 седмици пих антибиотик. Но след месец бях супер и на линия. Сега по-внимателна ли си, защото знам, че сега това състезание, което спечели всъщност този матч, беше в категория 54 кг. Предишния път мисля, че ти беше в 57, нали така? Да. За дълъг период от време. В Токио на Олимпиадата играх 57, в Рио играх на 51 и най-после вече приеха олимпийска категория, моята категория, където се чувствам най-добре на 54 кг. Тоест, в момента не ти се налага да се обезводняваш по този начин преди състезания, нямаш такъв общо, режим. С тренировки ги оправям килата и леко ограничаване на храната. Как се чувстваш в момента? В най-добрата си форма ли си? Еми, точно в момента мисля, че вече не след морето, но иначе да, мисля, че съм в най-силния си период. Колко време най-много не си тренирала? Ами след Токио около 3 месеца, защото бях решила, че спирам окончателно. Знам, че тогава си имала една много интересен разговор с Стефка Костадинова, да. Който те е заредил да не се откажеш. Какво толкова ти каза тя, което те е върна? Ами, че и тя минавала през тези трудности. Готви се състезание, отива, проваля се, разочарова се. Но в един момент идва твой ден. И според нея в Париж ще бъде моето време. И се надявам
думите и да се случат. Как успя да проработи това нещо при тебе? Или спортиста, говори на спортиста по начин, по който бързо... Е, това е Стефка Костадинова. Тя е легенда, това аз настръхвам дори само като ви кажа името. Това е легенда в българския спорт. Няма как нейните думи да не са мотивация. Просто самата комуникация с нея ме мотивира. И след 3 месеца прекъсване реши, че отново влизаш в залата. Ами да, залата ми липсва. Искам да тренирам, обичам бокса. Знам, че бокса всъщност е бил нещо, което си пробвала просто в залата, без никой да ти обръща внимание в този момент и да смята, че ти имаш бъдеще в него. Дори малко си настоявала пред треньора просто да пробваш, да видиш как ще ти се получи. Според теб тази закалка, откъде я имаш? Не знам. Всъщност баща ми е много голям любител на бокса и още когато дойдох първи курс в София в академията и той ми казваше при Палми Ранчев да ходя на бокс. Вика, момиче, ти ставаш за бокс, опитай. Аз му казвам, не, аз си гледам тайкондото, аз си мисля за моите си планове на чертаните. Той беше основният мотиватор и реално 2013 година, защото живее в Англия, но трябваше да го оперират от херния и доста време изкара в България за възстановяване. И ми каза, тате, какви пари най-много можеш да извадиш до година от тайкондото, ако вземеш всичките златни медали. И му казах, примерно, най-много толкова. И каза, добре, вада ги давам ти и искам да пробваш с бокса. Не, значи ти всъщност си последвала пътя, който баща ти е... Да, за който той си е мечтал, може би. Да, дали ти тези пари? Неговата... А, не. Не, но съм благодарна, защото определено бокса ми харесва много. Още първия път, когато се качих на ринга, не знам, нещо се случваха много по-лесно нещата. Заговорихме се с теб за един документален филм за Оскар де ла Хойя, който в момента върви по HBO, страхотен за един невероятен боксьор, златното момче. С голям интерес го гледах, знайки, че ще ми гостуваш. Желая ти от сърце психиката да е много силна и до година да се представиш така, че да бъдеш да си Golden Girl. Да. Дай Боже, благодаря ти. Еми дано. Каквото трябва от мене, благодаря ти, Станимира Петрова, гост в На фокус.